Здравейте хора и от тези, които гледат в YouTube в обикновеното видео. Така хора, в момента в Brawl Stars ще играем така малко за квестове да минаваме. Вероятно на този първи стрим хора имаме кутийки за отваряне, които ще ги отворим на епизод хора. Така че не забравяйте хора за стрима. Ето хора, ако искате да видите те про едно и какъв е моят, тъй казано, клуб. Ето хора, клуба ми те про едно. Ето го, малчик е вътре. Така че хора, айде да започваме. Не знам какво се играе тук, какво се прави. Бот дроп, нямам никаква идея. Но като гледам, не сме 16 души. Играем един срещу друг. Никой не знам как се играе тук, какво се прави въобще. Но ще се опитам да направя едно нещо. А този футболка се превърна. Не. Просто трябва да трепим работи, окей? Или не знам никога да се трябва да правим. Вероятно нещо. И добре хора, нямам никаква идея как се играе това тук. Тъй че само да кажа. Нямам абсолютно никога представа как се играе. Май тук трябва да се да не съм много сигурен. Ама ще видим. Да хора, ми казвайте, че съм нуп. Просто не да я знам. Ето хора, някой тук се присъедини. Качвам на боя като пълния олигофрен. Така. Хора, сега ще взема този болт. Първи болт, хляб. Какво е това сега, нямам абсолютно никаква представа. Понеже не съм играл до сега този тъй казан евент. Ще убия този бот. Не, няма, ще бегам по-скоро. Или палям в боя, не ме интересува. Ще бия. Така хора. Така, направо се пускам в боя, не ме интересува. Така. Здрасти. Така, тук се присъединява и моя брат. Ще избегам тук. През порталчето. Моя портал. Моя много добър портал. Беги през портала, беги през портала, беги през портала, рип. Така хора. Продължаваме живи. Нямам абсолютно никаква идея как се играе тази игра. В момента. Така. Ето тук се чуха някои хора. Аз съм до моя малък брат. И да губихме естествено. Нямах абсолютно никаква идея как се играе. Тъй хора. Тук се присъединиха. Някои други хора. Така. Сега мисля да играя с Гейлчо. На Soul Showdown, естествено, как пак не. Така, любимата ми карта, Soul Showdown. Какво е това сега? Любима ми мап. И виждам, че има един гледащ вероятно, на който много му благодаря, че се е присъединил към моя стрим. Ще опитам да убия това. Мале е първи кил. Първи кил за батко. Ето с къде се отиде. Мисля, че тук сега кемпи докато до това, както и аз правя. Чакам да дръгни към кутията някой, че да го убия. Тук ще бъде ли? Ето някой. Някой момент, който да убия. Разбира се, имам такова, да го убия. Аз съм Гейл. Колко си тъп. Много си тъп. Няма как да ме убиеш, нали го знаеш това? Ще умреш, ела тук. Посрещни своята смърт. Имам лут, това е много добре. Така, търсим хора. Къде има хора? И аз съм срещу новия герой. Ето го. Мале, то с колко нацепен, бате. Мале, тук умря. Тук съм мъртъв. Махай се, бе. Махай зад мене. Ако го убия, то съм про. Мале, ви по този колко нацепен, бате. Мале, хилвай се, по-бързо. Хилвай се, батко.
Не, аз нямам шанс срещу този герой. Казвам ти, бате. Не, нямам никакъв шанс. Не, човек. 10 пауъра, па то ще го убия. Направо. Добре, хора, ще отида на... Абе не карове. Ако много ще отида да трепя с Гейла. Мале колко квестове имам, хора. Това е картата. Става. В някаква степен за Гейл. По-скоро за Дайнамайк е тая карта. Или Барли. Не съм много сигурна дали с Барли имам квест. Дай го Барли е тук. Барли. Така. Заради и тя стени става Барли. Ама и Гейл може да стане, да знам. Като гледам, не съм много кой знае какви геройчета, само тая шелка да са лаха. Добре, убиха Шели. Не бе, човек, не бе. Абе, не отивай към не отивай към столта. Абе, не искам да играя сам. Айде, ще го отлепя топлото. Да са такова. Да се изхитрил, тъй казано. Сега къде е пенито? Ела, тук е, ела. Малита! Мали! Тези монетки. Това на пени са най-силните монетките, хора. На 35 няма, умря. Няма как. Айде, хора. Избихме ги. Или толкова хора, като гледам, то пак един човек гледа. Тъй, че... все пак и в това. В YouTube се качвам това, по някаква степен. Ще спра после. Мали за малко да ще пусна лута. Ела, сега ще бусна. Махай се, бе, пени. Не ми трябва. Ох, сега този Дерил, мали. Нямаме къде е този ключ. Мали, беги. Аз умрях. Ще скрия за малко. Не. Почелим, няма шанс. Няма шанс, почелим. Това е танк и без това. Така. Умря. Няма как да оцеле, не. Влизам в боя направо. Не мога да се лежи, бате, съм си. Добре, и оттрепахме ги. Това беше много добре. Супер. Значи, още 2 кила, хора. Така, още 2 кила. Перфектно. Така. Сега да видим какво са ни квестовете. На Барли квест кафе. Вече 24 кила. За до утре няма го направя този квест. Добре, 2 кила ми трябват. 2 кила ми трябват. Това е много важно да го направя. Има 2 танка. Това е много добре, защото удара не е толкова далече. Не? Ако чуете звуци, това е брат ми. Мисля, че се досещате. Той влиза в видеята ми вече. Мале, умрях. Не. Аре, Пени умря. Не. Губим. То няма и как да спечели тя. Тя се навряха с пълната. Мале, как се навря в него. Мале. Добре, ще използвам, че имам лут. Все пак. То се опримо е голям гад. Голям гад е, лач. Ай, гледай как се навира, бе. Махай се, бе. Не искам да те виждам тебе. Примато да умре и ги печелим. Айде, умре. Умре. Бу. Поне бу убийте, моля ви. Добре, убихме един. Но аз трябва да убия 2 малък. Аз трябва да ги убия. Мали убихаме, не. Това е прекалено. Ай, поне ги убийте, бе. Сега код бягай, моля те. Абе. Те си знаят ли как се процедира срещу Ел Примо? Не. Това е несериозно отношение. Не. Това е несериозно. Добре. Ще махна коногата. По-скоро ходзона се пусна. Яка е картата. Тази карта е за Dynamite тук, ама какво да се прави. Добре. Гейл. Окей. Сега ще се опитам да направя 2 кила повече, отколкото да спечеля играта. Все пак да ме интересува чак толкова много клубовете в момента. И този Барли как ги уби всичките. И си скъби хубавата, браво. Перфектно просто. Тук Гейла обаче е добър. Гейла на Ходзон добър. Мале хора направих.
2 кила. Това е постижение. Постижение. Много огромно постижение. Няма да ми позволя да влезете тук, бе. Какво си мислите ви? Ама и то с Барли е да не остане по-назад. Ай, махайте се, бе. Я съм в моята зона. Какво стана, бе? Шели, се смут. Не, благодаря. Не. Няма да умра от Шели. Не. Росто умря. Да. Шелка дрелка. Мали, то с Барли. То с Барли опасно се оказа обаче. И то как се навира в това на Барли. Бихме. 89, айде. Здравейте! Хелос! Привет, народе! Така. Ако има някой тук вътре, благодаря му, че е вътре в момента. Така, хора. Минах си квеста с това, нали? Да. Сега ще пусна тук Дайнамайка и да видим какъв квест имам с Дайнамайка. Я да видим сега. Тук 20 кила ги правя за 0 време. Тук ги правя след 20 кила. Хора, и в краят на стрима мисля да отворя всички кутии, които буквално съм събрал през целия стрим. Мале Дайнамайка тук би всички рекорди на Гинес. Честно ви казвам, хора. Тук Дайнамайка, ако не сбие всичките, не знам. Са второто. Мали, как го гръмнах тоя. Това е много добро. Сега, тук как да не е Дайнамайка, сега обяснете ми това. Как тук на ходзон с една зона буквално да не е Дайнамайка. Гледайте го, пускайте тук всичките. Има интересно. Оцелвате ли някой или не? Сега малко. Мале. Къде е лута, бе? Бяга от тук, бягайте от тук, бягайте от мене, бе. Не. Аз лута не си го давам. Ета се. Иди малко остана. Аде, бе. Хора. Шестотни само. Мале, какъв. Колко опната росата, бе. Не, бе, Шели, не, бе. Не ви навирай в мене, бе. Умрех. Май направих някакъв демидж на тази сега. Не, те си взят. Не. Не, бе, хора. Бе. Пускай всичко. Пускай вряло. Да кипи. Не. Това е прекалено. Окей, живота е супер. Имаме 3 кутии. 3 кутии. 2 биг бокса и 1 мега бокс имам. Това е много добре. Така, сега да видим колко още ми остават. 14 кила. Значи остават ми 14 кила и ги правя. И правя квеста. Окей. Леони бъс. Мали. Тук е много добре. Много добре. Сега ги бим тук. Не. Те няма шанс. Мале двоен. Мали. Само да се родят. Сега ще ми расте. Бум. Айде киловете. Нубчетата. Нубове. Гачи нубовете. И да умрат. Айде, рип. Умряха, не. Но трябва да вляза тук, защото все пак това е ходзон. Мале, тези ги избихме. Обаче тези ги избихме сега. Не. Скочи ми, бе, айде, бе. Добре. Ох, мале, лаги, не. Ама, може ли да ги пребием тези обаче? Можем да ги пребием и то много яко. Леона си отиде. Не знам какво правя в момента. Бате. Мале избихме ги те. Ама ни водят пак, бе. Ние ги избиваме, те пак не водят, братче.
Махайте се, бе. Си ли научихте, бе? Махайте се, бе. Не, тук 10 кила, ако нямам, аз съм кон, честно ви казвам. Тук ако нямам 10 кила, аз съм кон. Не. Тук 10 кила ще имам, не. Даже повече може да. Бате, гледай как се притъкат тук. Беги от мене, бе! Умря. Точно накрая ми. Добре, колко кила имам? 11 кила. Казвай ми. Добре, 11 кила. Добре, 510 е... Колко всяко ти имам? Един... мини-бокс, това не е добре. Не искаме мини-боксове. Я шелето може да апгрейдвам. Не, аз апгрейдвам шелето. Сега какво има тук? Да, майка, колко не стават? Тя да видим. 3 кила. 3 кила. Правя ги на... Джемграб, това е картата. Не че обичам Джемграб, но просто нямам избор. Мразя Джемграб, това ми е най-омразната карта, хора. Значи Джемграб, това е най-омразната ми карта, това разбирате ли го? Значи Джемграба, тая карта направо ми е отвратителна. Защото този влак минава, понякога ги убива, понякога убива мен. И точно, че много ме дразни този влак. Мале, какви спомени имам в този влак. Точно на ръба да спечелим и той някой бум и минава и ме убива, бате. Как? Шелката. Доста добре ми се набута в мен. Убих Шели. Мале. Имам 2 кила. Мисля, че ми трябва 2 или 3, не съм много сигурен. Но ако имам сигурно 2 кила. И си скъби хода. Не. Това е си сериозен, бате. Как ще изкъби работа? Не махай се от мене. Ето, вижте готова. Колко е гарена, хора. Не умрях. Играчи влаха, хора. Не. Това не си несериозен. Какъв е този влак, бе, ти? Защо е добавен влак въобще? Не, ти си несериозен. Това влак е отвратителен, хора. Дай малко яд, Хайде един повече да имаме. Аре бе, но бариче. Нали сте много добри. Дай май наистина са много добри, като гледам. Шели. Рип. Често чуя рип. Тай ще му се издигава в лицето. Ей така. Убихме ги. Между другото, хора, в Brawl Stars видях, че вече има някакви като спрейове. Не бях ги забелязал преди. Така, сега тук ще взема Джеси. Изключително на Brawl Ball, защото ми е една от любимите карти. Но не карти, а мапове, защото Brawl Ball, футбол буквално. И съм добър на Brawl Ball принципно, но имам някакви случаи, които просто направо играта ми е рип. Така, примерно, имам тъпи съотборници, които могат да вкарат гол, но решат да се направят на умни и да не вкарат. Махни се, бе, какъв ти е проблема? Като гледам много голям. Мале ще вкарам го. Мале нечувано. Вкарах! Добре, това е easy, man. Добре, сега ще сложа спрейч, защото съм гад. Пускам машинката тук да ги ядат. Машинка ти ще умреш. Машинка ти ще умре. Ето, като в момента. Опитва се да се набрат на умни, какво става? Вместо това показва, че са най-глупавите хора в света. Сега ще вкарам мазно във вратата ще влязам, защото съм някакъв гаджина, мутра, и ще навръва вратата, вкарах ги двата гола и да има време 250 парички от нищото. Не парички, не по-скоро нещо друго. Мале. 10 джема, хора, да ги отворим ли сега? Дай за късмет, накрая на стрима, казах стрим, 20 минути, хора, стрим вече, мале. Добре,
И 19 минути това. Окей? Сега ще взема Нита, защото е добър герой и какво е това? Какъвто е чаленджа? Добре, ще отида на другото. Ще доверя на мой приятел, тъй казано. Какво ще ми се падне на рандом? Правя най-голямата решка в света. Но съм добре. Може да стане. Ще ви дам един съвет, хора. Много рядко играйте на рандом, защото е супер. Ще се падне един, който не може да играе просто. Ма не може да играе. Тая Рос сега още не съм видял колко може да играе. Не са крий крafта. Той ще умре. Явно не. Приятеля му ще умре. И ще ми даде пауърч. Таснител. Може би ще умре. Да, умре. Те ще взема този пауър сега. Ама няма се доверявам много на моя съотборник, защото не знам това просто тя ще измисли. Уби го и! Пускай мечка. Мечка в рах не. Хайде бе! Мечката, искам мечката. Копачка. Добре, няма значение. Мечка. Браво, мечка. Мечка, браво. Мечка в рах не. Сега беги. Ако мечката убие някой, аз съм бог. Ами да, бе. И не мога да пусна такова в раста. Не мога тук. Хляб. Кой ги пуска постоянно си аз? Не мога да разбера. Сега ще ти напри моя. Който е биби. Браво. Сега няма ги взема този. Тия, защото съм мазен. Така, къде са пичуете? Ай, не исках да... О, боже. Където ги умряха. То в началото го убих. Чакай да стигне мене, бе. Ой, не, беги оттам, бе. Аз съм редосан. Трябваше аз да го убия, аз започнах това. Добре, няма значение. Хора, тия мисля да ги дам, ако случайно ми се падне нов герой. Де я знам, може и да ми се падне. Вероятно ще ми се падне, да ги дам на него. Много искам да ми се падне някаква легендарка. Най-много меч, защото е много силна. Така. Сега ще направя една супер голяма грешка. Ще взема дяки на тая карта. Но естествено, как пак не ще игра сол. Няма се доверявам на другите хора. Все пак тая игра всеки е в някаква степен за себе си. Така. Бързо взимай кутията, бате. Бързо, това е най-страшното. В смисъл кутията. Сега ще ме убият тук. Ще ме убият. Ама аз съм мазен, бе, ти какво си мислиш? Това тук е, не може да ме убиш. Аз се помнах него и ще те предпазя. Но тая карта дай на майка е мътъв, честно казвам. Сега ще бъда помен и ще тук ще кемпям. Някой като дойде да го изиграе тук един номер. Почия, да, ама не, и да го убия. Или пък ще се излакомя и ще я взема. Що пък е? Така, тръгвам надолу, защото вероятно те са долу хората. Пени има. Добре. Пени е лесна. Охо, кой ще има Примо? Примото малко ме е страх. Дали да го нападна като цяло или... Айде, нападам. Нападам Примото. Не, ще умра, не. То стъпи бега. Ела така, ела. Мале, убих го това. Добре, много добре свърши тази игра. Така, сега мисля да сменя джакито и да взема и аз едно Примо. Мисля, че имам с това, което е с Примото. Окей, сега мисля да тръгна веднага към кутиите, защото да се излъконя с една дума. Не убивам никой. Само кутиите. Но то естествено, че ще е гаден. Ма не. Няма да е гаден, пък ще умре. Мале не едно кръв остана. И разбира се, някакъв ще дойде тук и ще ме убие. Що пак не?
е тъпчия. Много тъпа работа стана, хора. Аре, взимам кучето. Бързо, взимам кучето. Добре, тръгвам към оная куче там. Военно, примото му се зареждат бързо ударите, което е добре. По-скоро? Да, 2 примута. Мале. Какво стана, бе? Те са много малко, обаче. И всички, че на малко. Трябваше да се бият с тя до край и да ги избия аз. Мале Ростове. Мале Ростове. Или аз ще знам. Което е по-вероятно. Мале на едно кръвостанах. Мале, това е чист късмет. Мале, беги за това, беги за това. Да му скоча. Ела, бе, какво се бегаш от мене? Ела. Не, сме, не. То с повече сме, бе. Мале, беги. Видях някой там. Буа! Мале, не знам как оцелявам. Мале, трябва да се скрия се бързо. Гривчо. Ще го нападна. Веднага с утапата и го убиваш някой. Той не може цели бъде. Добре, 8 пауъра. Това е не малко кръв. Ма не знам къде е печагата. Я пробвам. Я сега да видим къде е този пич. Игорчо. Мале, това не е добре. Ма съм по-добър. Отеят. Добре, отрепахме го това сега. Къде сега, какви са ми чест? Още 4 имам да убия. Ще си свърша квеста с примото, който ми е за още 7 победи, което е хипер трудно, ма направо. Така. Отивам веднага към двете кучи. Няма да са такова. Няма да се правя на тъп. Ама веднага към двете кучи. Бардито. Отивам към Бардито. Бардито. Покто. Няма как да отмиш. Мале. Близък бой се оприм, бат. И е покто. Има се и разчита да умре. Не да умре, да оцелее по-скоро. Бате хили. Не. Чакай малко да се хилна. Сега е малко. Биги! Не, чакай. Виждам те, нали го знаеш? Умря. Това беше напълно ясно. Добре, към 30 минути. 30 минути хорам. Седя тук и си играя. Така, мина го това. Сега яко тук левел ще стигам. Мога да направя това, но няма се хъбят джемовете за мини-боксовете. Това по-скоро би го направил. Ама за другото не. Окей. Сега ще взема дрелката. Няма си го изпълня напълно този челендж. И ще изиграя на солото. Просто искам Шели да видя какво ще стане. Шели, както може би всички знаят, Шели е доста добра в близък бой. Буквално в близък бой Шелито е непобедима до някаква степен, освен ако не си някакси не знам, по-голям левел, не знам. Шелито е направо... Ама тук не успях на време да си пусна лута. Този Дарил ми даде една идея. Да си взема Дарила. Така, къде ме Дарил? Ето ги тук. Виждате, че нямам скин на нито един герой, вероятно. Просто не си харчат джемовете или тези стар поинти там, де това работите. За скинове само за боксове ги харча нещата. Ще умря. Що би случило, съм гаден. Майко, дай на майка. Мале, уби го този динамит. Ти не си познал. Ти не мога да учиш даже. Ти буквално удряш просто така. Това по никакъв начин не ти помага. Така, дай на майка. Убийство! Ще бъда гаден и ще го убия и ще го взема това пред телата. Опа, си. Не си на много кръв.
Някъде да убягаш. Айде. Убийство. Ела. Бате, какво става? Лагна ми играта. Не. Бома се бият. Трите печели. И пък не. Разчитава съм да я нападна, дай. Ела. Или ще бъда мазен и ще взема първо кутите. Откъй! Убийки! Сега ще бъда гаден с нападка. Мале мила човек, направих 5 победи. Мале мила. Окей. Беше много трудно. Така. Всяко цики би трябвало да ми се падна герой. Всякаквото и да си говорим, герой трябва да имам. Така, сега. Какво ще направя? Вземам си барите, гледам от това. 24, отиваме тук и ги правим набързо, хора. Сега, няма спра стрима, разбира се. Но ще направя така. И ще ги убия. Така, сега... Това си го подготвям, мале, виж ги. Виж като е така и как е така, човек, някакво. Бързо, бате, убий ги. Аз ги убих всичките, бе. Те нямат шанс, бе. Бате, те нямат шанс срещу мене, те ти казвам. Те са толкова слаби, че нямат никакъв шанс срещу мене. Мале, те са мои любил, може докато се родят, честно ти казвам. Ако нямаха щит, би ги било веднага, докато се родят. Аз ги убил всичките, те не могат, те нямат шанс, бате, те нямат шанс. Аз просто седя тук и правя така. Това е много лесно. Маля, аз наистина ще го направя за много време това. Маля, аз ще го направя за една игра, какво да казвам. Ще направя тези скилове, мале. Кога спечелихме, бе? Колко имам? Веднага минах това. 7 кила. Само. Мале. 500. Мале, батко. Окей. Доста кучи събираме. И като гледам, че стрима е вече 32 минути, хора. Само си представям какво ще се случи. Все пак, тези, които гледат от YouTube, виждат стрима така както го виждам аз. Така че малко по-различно е, но това няма значение. Пак виждате какво правя и какво играя. Който иска може да изгледа целият стрим в YouTube. Не е кой знае какво, просто минавам квестовете. Те взеха полето, мале, това е много лошо, но аз съм по-умен от тях и ще направя така. Мале, по-вкарал какво направя. Аре, бате, нападай ги, какво покачи имаш толкова малко кръв. Мале, ние нямаме абсолютно никаква зона, бате. Не, махай се, бе. То спрямо много добър, бе. Ключ. Безпроблемно. Гледай каквото вкара обаче. Как седи там и не мърда. Маха и така ще направи, какво не случи. Кой ми скача, бе? Любчо. Лего, Люба как ми скача. Лего, не мога играй. Добре, няма значение. Ако щат да ни убиват, аз ще направя така. И те повече няма успех там. Аре, бе, нали видите само там? Айде, аз взех полето сега. Аз съм по-добър в това поле. Айде, бе, ай по-бързо, нападай. Нали си бик? Ма като гледам, не е много голям бик. Мале, като... Мале, какви нубаво се извадихме. То сапка. Или пък не, или просто сиди там. Добре, няма значение. 5 кила само, мале. Аре, пак искам да играя тях. Пак искам да играя. Какво? Кой е това? Добре. Брок. Не много добро. Но, айде сега да видим. Какво ще се случи? Нямам кил. Това е важното. Киловете са най-важното в тази игра. Вече. До мен. Добре. Аре. Давай. Можем рекорди на Гинес. Давай. Махай топка. Махай топка, примо. Не искам да те виждам. Аре, кой ще ми се събере утре? Айде, Карл, няма си виж повече, тук се гледам. Времето ти стече. Моя ще тича, какво си мислиш?
То ми скача, лате. Не. Нали разбираш, че ще умре? Срещу Барли никой няма шанс. Така. Окей. Умряха. Добре. Няма шанс в момента, просто аз ги спамя тук. Аз съм един спамър. Какво са прави интересно? Не да умре. Ето ви ще умре. Ама пейнито не от нея. Пейнит. Добре. Да не се смеи. Защото това ще ме уби Карл. Или пак не. Пак пейнито си ги уби. Добре, бати, после мани тъпли направи в момента. Това примо нищо не прави. Добре, бихме ги да ви каза, че аз съм на 0 кръв буквално. Не, аз трябва да умра. Не умрях, това е факт. Добре, бях на 241 и не умрях. Колко кила сега? 7 кила, защо така малко? Добре, я да видим сега, колко ще ми дадеш? 500. И 5, само 5 ми остана, мали... Само 5. Окей. Още една игричка. Сега тук, ако не направя 6 кила, аз съм кон. Сигурност. Трябва да направя 6 кила. Проклятие има Едгар. Това не е добре. Но има Биби, която ще ги отблъсква. Факт. Така. Почваме да спамим. Почваме спаменето. Имам кил. Май няма да имам кил тази игра. Аз съм тъжен. Аре бе, къде е Едгара, бе? Търся го 5 години. Или пък ще умрем. Глупаво. Не мога да се навръсто, аз не съм тъп. Да ме извиняваш, аз не съм глупав. Аз съм навръкът пълния олигофрен. Или пък ще ме убие Едгар, който до сега се събира утро. То е логично. Така... Ще пусна това, защото съм ядосан. Така... Или пък ще го пусна по средата на нищото. Или пък не мога да го пусна в хода. Или пък не мога да го пусна в зона. Да, мога. Добре. What? Какво става? Това се бъгна. Добре. Кил ще имам ли днеска или? Или то ще ги вземе всичките, защото е гаден. Не, аз съм кон тук, аз съм кон, не. Няма как, аз ще бъда кон днеска. Аре, един кил ще ми дадеш ли, бе? Аз един кил няма, така, какво да кажа? Един кил, мале, имам един кил, факт. Пак ще игра в този, защото много добър. Аре, бе, ай натиска, те с най-много ги мразя. Дето нищо не правят, изчака 50 минути най-накрая го направи. Не. 40 минути може да стрим, хора. Окей. Барлито започва своята игра. Сега, по него няма този Рико, защото миналия път беше направо изнерещо. Но сега в момента има Барли срещу мен. Научили са си урока, хората и сега има Барли. Което прави така, че аз няма да мога да правя килове. А той смотания Барли ще прави килове, които ме ядосват. Или пък не да просто ще му бие. Бум. Бум. Убих ли? Не убих ли? Тя се заживи. Не, мечка от една. Факт. Така. Сега ще го убия, защото ме дразните. Всичките. Мале, тази вики удари прави, ама... Какво да кажа? Ай, бати, защо е играта толкова мазна? Но то разбира се, че играта ще е мазна, що пък не. Оцелях, ай сама да стекам. Мислеем всички хора. Виждаме ги как се раждат. Те са балони в момента. Те са балонести хора, какво да ви кажа. Ах, тази мечка! Мечка страх ми. Ай, мечка махай се, бе. Тази мечка ма гони. Аре, бе, нека ще умреш, бе. Ма това беше много гадно. Тая мечка, като ме погна. Мале. Ай, този бари много да стане. Махай се тук, бе. Аз съм истинския барни, ти се махай. Да те яд сега. И колко имам? 4 перфект. Така, хора. 16 купи от раз. И безпроблемно. И имаме втори мегабокс.
Горе 2 мегабокса, дали ще имаме нов герой. Така, ще опитаме бот дроп отново. Защото не разбрах така как се играе тази игра. Но ще опитаме този път с Ело Примо. Така, Ело Примо, какъв е това квест? Добре, ще го изпълним. Така, нямам никаква идея как се играе тази игра. Как се играе тази карта, ама де да знам. Така, почваме играта. Нова игра, естествено. Ще загубим. Така, все пак съм умен и няма да направя така както не трябва. Аз ще стоя и ще се включи. Мале, бати! Ай, махай се, бе! Ай, всички са на мен, човек. Що пък не? Не, научих си играта. Тук танкове не стават. Научих си играта. Не. Тук танкове не стават. Научих си играта. Аз си научих играта. Тук танкове не стават. Така, още един робот. Аре, бати, аре, дати, Ное. Не, то при тях точно ще е. Бати, какво да да? Пак е при мен, пак при Мале, разгили. Мале, доживях момента, в който ние ще вземем един бот. По-скоро. Бати, как се живее тук, е? Как се живее, бати? Айди, човек. Добре! Аз, бе! Сега ти идиота. Не, че няма го да на мене. Мале! Тък му го казах, че мале, това не гледа. Това е най-добрата игра. Мале, обичам те. Обичам този робот, той ме спаси от смърт. Но ще загубим, което е напълно ясно. Просто вижте как ни водят. Ние сме много малко. Много сме луди. Нито. Ела бе, колко аз как ми бега. Не мога да играя с този Примо тук на тази карта. Така съм го това. Бати, защо ме убива? 43 минути стрим. Добре. Така, ми сме риба, аз съм ядосан. Добре, научих си урока, тук е Примо, не става. Махам го тук, махам го. Така, отиваме на много цей тук, да видим какво са направили хората. Да видим сега, пробен тест какво са направили пичовете. Пускам се оприма, защото съм тъп и просто искам да си на чаленджа. Или кое са по-скоро? Такива Regeneration статуйка. Ай, това е толкова много добре. Аре, бе, те много се крият, де. Не, това е прекалено. Ай, то са как, бе? Ай, това е прекалено вече. Ай, стига си такова. Тя си пускал своето глупавото нещо там. Айде. Аре, днеска ще са такова ли там случи? Айде, бима, бе, нали си много умен? Айде, бима. Айде, бима, нали си много умен? Много сте умни. Много съм добър. Така, много съм добър, ако разбрахме. Така, сега нападаме тежко кара. Не ми чудо да казвам нещо. Мале, айде бима, бе, айде удрем. Искам да ме удрете. Да се работа по-бързо. Просто защото няма мут. Дай, удрем. Благодаря. Кома хилваше! Това ето, нямам как да оцелей тук. Благодаря, че ме удреш. Но ще умра след малко. Може още малко да ме удреш. Благодаря, че много. Сега ела да те убия. Просто защото казвам аз така. Аре, бе!
Казвам, че ще ви убия и ще ви убия. Няма интересно какво искате. Просто няма как да се пусна от момента. Умря. Умря. Няма как да оцелиш. Добре, хора, убих го тотално. Не ми хареса тази карта. Пускаме се отново с примото и се надяваме да има малко повече храсти, да се крием някъде, да сме малко по-танк карта и тогава ще лайк. Аз много рядко лайквам те, зависи. Така, това е пълна противоположност на това, което казах. Така, но поне сме в тъмнята. Щакаме и тук, защото съм маден. Хайде бе. Никой не влезе, Ще му се не види. Ела. Ай, какво прави, че ме уди? Гачи банана. Не съм казал нищо. Който втори пусне сило, който ако се пусне втори лута, трябва да знаете, че печели играта. Ела. Добре, не се прави интересен. Брат ми се върна. Така, хора. Сега ще покемпя тук на този портал, защото съм увен. Или пък ще отида насам. И ще убия този Примо. Умря. Примо, бе, Вики. Така. Ето, пихме тези хора. Така, 46, мале. Окей, още 4 победи. Нека пак да пуснем с Ел Примото. И да видим. Тя е. Моля за една обикновена карта с храсти. Моля. Бива. Това става. Това е моята карта, бе. Аз бях направил една такава карта, ама я бях направил броубол. Някой ме изкопирал. Копирателно е някой. Аз бях направил срещата карта. Или пък май играя моята си карта, не съм много сигурен. Май беше броубол. Или пък не, това е моята карта, хора. Айде последно тати само сиропчето. Така, хора, това открих, че е моята карта. Значи играя собствената си карта. Това е вау. И губя на собствената си карта. Този матч не ми хареса по никакъв начин. Не. Всъщност аз не харесах собствената си карта, което е вау. Не си харесвам картата. Идеално. Това ми трябваше само. Добре. Така. Сега. Тръгвам към мутра. Аз съм мутра, не ме према интересно. Или пак ще умра, като мутра. Тук да те убива, съм мутра. Или пак съм дутра. Умрях, много тъпо умрях. Хора, 50 минути стрим. Това е факт. Факт на фактовете. Окей, сега за малко ще замълча. И нищо няма да казвам, защото просто се вижда, че губям. Аре, убий го, убия тази, бе. Аре, давай, бе. Не, това е прекалено, не, това е несериозно отношение. То не се играе така играта, бе, боже. То сме глупав, обаче. Виж го колко е глупав този. Мале, колко е глупав, мале. Абе, хилни са, бе. Как може да си толкова глупав? Не, как може да си толкова глупав? Не, хора. Не. Това е прекалено. Кой е толкова глупав? Кой е толкова глупав, че да направи това? Кой е толкова глупав? Айде, бе, нали сте много умни? Айде, бе. Ела. Айде, бигва сега. Бигва от нищото. Бигва от самото нищо. От самото нищо ги бих чест. Сега идем тук. И ги мажете, хора. Всъщност ви го можете да не чувам. Там където няма интернет. Защо пък да има интернет тук? Така. Връщам се към фоят. При брат ми. Нападай ги тези нубари, нападай ги. Защо? Добре. Затворим. Така, загубихме. Не ми харесва тази карта. Още малко неща, обаче.
Добре. Много искам да спечеля за точно този рунд. Не, човек, защо да го спечеля? Обаче нещо виждам, и то много важно, че сме настанени по един перфектен начин. То сега ще ме уби. Защо да не ме уби? Бате, защо? Защо ми падаш култ точно? И то ще се навретам, естествено. Защото оста пак да не се навретам. Аре бе, стреляй бе! Разгиле! Много ме ядосаха. Маш пък ще стия тука. Ма няма бе, аз тук ще се гледа. Аре бе! Аре влизай, че бе! Ойчо бе! Ай влизай, че бе! Ай помогнете ми бе! Ай помогнете бе! Ега си ключеците, бате. Не няма ми помогне бе! Ма няма ми помогне този глупавия. Ега си глупавия, много е глупав обаче. Ама ай довиждане бе, кой пука на мене? Аре довиждане. Ай винаги сте ме умни. Гледай, какви са умни, бате! Аре стигай! Ма не го видя бе, не го викай бе! О, фаре те тук, моето враче. Какво паднало? Какво е паднало? Нищо не е паднало. Боже мой. Брат ми е луд, както се виждам. И колко е видеото? 52. Добре. Благодаря на човека, в който вероятно ме гледа. Ако има някой, който ме гледа, много му благодаря. Много благодаря на... Ако има някой, който ме гледа, много благодаря, че ме гледа. Така че, хора, айде. Сега мисля да приключвам този стрим. Сега мисля да приключвам този стрим. Мисля в момента да приключа този стрим, като си отворя кутийките, като за финал. Така, отварям кутиите, като за финал. Така, отваряме бигбокса. Така, сега отваряме бигбокса. Мегабокс. Нищо. Отваряме го бързо. Отваряме. Аре, няма да ги има грой. Не. Аре, няма нещо бе. Не. Това е прекалено. Така, никакъв герой, бате. Така, 6. Бате, не. Добре, хора. Нямам се епизод е харесал. Или по-скоро стрима. Аре, хора, чао и до нови срещи. И на хората от YouTube, чао и до нови срещи.